Монтаж на иноксови кюнци, като ей този. Сега ще покажем как ще ги монтираме. Започваме на 5 метра да сложим през покрив, през един етаж и да уплътняваме доста. Изрязахме малко и тук, защото клапата за тая клапа, която отвътре пречеше да слезе хубаво кюнеца надолу. Тая клапичка. Ето го отвътре, как го измазахме с силикона. Високотемпературния, за да не фаща отвънка да смуча или акумин да има тяга, защото това са основни проблеми, когато ето го силикона. ТКК сил 1600 градуса. Силно се съмнявам да издържа 1600 градуса, но сега пише на опаковката. Значи изрезахме дупка. Имаш такова да знаеш. Да знаеш, че имаш тук такова, там тук имаш фуга. То направим. Сега от тук действаш с... Да, бор корона, сега. Действаш. Тупчиме се и тази гигантска бор корона горе. Покрива. Най-вероятно ще трябва още малко се ушири после, не знам. Няколко милиметра не достигат. Ето, пробихме дупката. Всичко стана в як прашоляк. И много тегаво беше, съжалявам, че му бях да покажа. Не, че някой много може би го интересува как става, но много тегаво с това. То постоянно изплесва вляво вдясно, направо ще щупи китката. Ето, сложихме това парче. Горе по принцип трябва да сложи розетка, но в магазина нямаше. И долу нямаше, което лошо, но какво да направим? Както и очаквах, дупката V200 не става. Трябва да се ушири малко. Заради тези работи. Не става ли? Още малко трябва да се ушири. Почти. Ето стана. Чакай да махна тапата. Ето махаме тапата за буклука, който беше. Оп. Ей тука ще сложим лепенка. По принцип има едни гумени уплътнения, които се слагат на термоустойчиви гумени уплътнения, които се слагат. Но ние нямаше ги в магазина налични, пак както и розетките, и затова не щеме да ги лепиме с този термосиликон, че после ако искаме да го мръднеме някъде, кумина, да не е за век веков тук, няма да ги извадиме по никакъв начин, ще трябва да го изрежеме и да го изхвърлиме. А тези кюнци 5 метра ми струваха 800 и нещо лева. Супер скъпи са, по метър и 35 метри, 135-150 лева на метър излизат. V200 двойни кюнци, изолирани, иноксови, 200 външен, 150 вътрешен. Ето колко яко изглежда комина да снет отгоре иноксовия, долу клапата. Ема как? Има още един. Или поне още едно 50 см. Ето ти го идват от тук. Значи виж билото. Дървени конструкции за тази скоба да се закачи. В крайна сметка купих гумени уплътнения, скоби и 3 розетки, които пробвахме, не влизат перфектно, защото трябва нещо да ги резнем, което малко се обезмисля така като влезе. И не мога да мине тук надолу. Виждате в това ръбче. И тук не мога да мине. А следващия размер розетка е 230, което ще направи хлабина от сантиметра и половина. Е така много ще, което не знам, нещо има или не разбираме, или не е измислено хубаво. Ето срязваме розетката, защото просто не влиза. И така или иначе сме купили, дали сме пари.
И сега от тук трябва с флекс. Да, с флекс. Добре. С малкото флекс, че дай. Да, дремочето, ето секунда. Големи. Да го пуснем тук и значи... Първо розетката да хлозваме. Не, първо пускаме парче отгоре, розетка, уплътнение и скоба. И така, ето колко стегнахме това. Значи първо трябва да пробваме дали розетката ще мине. Да, чай ще ти пусна едно парче отгоре. В крайна сметка се оказа, че уплътнението не трябва да е тук. Да го пускам ли? Не, дигни. Не трябва да бъде тук. Още малко дигни. А трябва да бъде и тук в този жлеб. Сега ще ви покажа. Ето го уплътнението навряно вече в този жлеб на половиметрово парче. Ето как трябва да изглежда. Ето като го завъртиме и така е. На това място. Това вече даже по някакви руски клипчета. Мисля, че беше там, ама се чуих, що па не влиза. Но то се оказа, че точно това си е мястото. Пускай! Ето така. Оп, така, пускай, натискай. Хоп, ето, колко хуй лесно влезе. И сега вече скобата. Ето пробиваме покрива вече. Май е доста тегало. Ето е дупката в покрива, която пробихме доста зор, за да направим точно с зелето. И сега пъхаме предпоследното парче всъщност е това. Уплътняваме с някакъв от саламите в строителните магазини. Пише някакъв полимер, МС полимер. Сигурно е нещо като полиуретан. Повечето са на тази база. За уплътняване на някакви такива работи. Резервуари, какво да е. Така. Сега от тук ще подпъхаме това под него като пола. Така. Ще го навреме като обшивка. Да стане, да има два слоя хидроизолация. Чакай тук малко още. Това гълче трябва да го правим. И така няма да тече. Изрязваме обшивката от този поликарбонат останал. Използваме остатъчни материали. Принципно имаше хубаво такова парче метално, но струваше 90 лева. И мен някакси не ми се откъснаха от сърцето. Ма така с толкова хубав остатъчен материал, как да не го използваш? Хем е UV защитен, този поликарбонат 2 мм. Отдолу всичко платихме, двоен слой. И шанса протече. на минус. Сега трябва да го върнем. То стана голямо, да. Има ли? Ето едно много по-точна дупка отрязахме, че го сложим отдолу и го уплътняваме. Но ето тук се сепа, просто няма как да го направиш, иначе трябва да е с гума. Даже има и такова гумирно, видях в интернет тази картинка. Но така не намерим така гума. Да. Ето сложихме и уплътнихме комина горе на покрива. И така. За жалост нямам... не мога да запаля печката, защото не е вързана отзад, да ви покажа как работят кюнчите, комина. Някои ще кажат, че тук не трябва да слагам такива двойни изолирани, защото ще губа топлина от кюнеца, който иначе може да се отдава. Който е така, но пък печеля тяга, защото газовете като не изстиват и тягата на комина е по-голяма и по-малък шанса да пуши. А много хора се оплакват, че им пуши.
Било то, защото им е много ме грапа в кюнеца, смучи отстрани, много завой има, много изтиват газовете и всякакви други причини. Тук шансът да пуши е почти нулев. Но пък и защитава хората от това да не го пипнат и да се изгорят, което за мен беше най-важно. Иначе едностенните кюнти са много по-евтини.